За 92-и път Американската киноакадемия присъди своите отличия, наградите Оскар, които, разбира се, привличат вниманието на целия свят. Нарочно оставихме ден след тази бляскава церемония да премине еуфорията, за да ги коментираме, за победителите и за моментната снимка за състоянието на най-популярното изкуство отвъд океана, пък и не само отвъд океана. Сега ще говорим в студиото с нашия гост, кинокритика Павлина Желева. Здравейте! Здравейте! Госпожо Желева, много неща за първи път се случиха в Холивуд в неделя срещу понеделник през нощта. Да започнем с главното. Южнокорейският филм Паразит на режисьора Бонг Джу Хо спечели 4 Оскари, то в най-главните категории за филм, за режисьор, сценарий и международен филм, както вече се казва. За първи път, като че ли чуждоязичен филм печели тези главни награди, защо? Първо да ни обясните. Има промяна в регламента или нещо? Не, промяна, така категорична промяна, за да се случи това, няма. Не може да се каже, че причината е в самата академия. Но, тъй като аз имам възможност да посещавам големи фестивали, като фестивала в Кан, като фестивала в Венеция, и това ми се случи миналата година, затова искам да добавя към еуфорията, когато вече сме в един процес на леко успокояване на страстите, да добавя информацията, която струва ми се, че е важна да се знае. Фестивала в Кан, сега в момента и неговия главен селекционер Тиери Фремо, ми се струва, че е най-щастлив. Защото фестивал в Кан, миналогодишното му издание, селекционира този филм, сложи го в програмата си, заедно, разбира се, с имало едно време в Холивуд на Куентин Тарантино, и даже имаш филми на Джим Джармуш, силна програма, силен конкурс, и в крайна сметка точно този филм взе Златната палма, корейски, южнокорейския филм. Така че самата биография на филма тръгва вече от една изключително силна предпоставеност. В добрия смисъл на думата. Това, което обаче по време на фестивала не е могло да се знае, че ще стигне до такава степен, това е изключително феноменалния, наистина феноменалния успех сред зрителите. Първо в самата Южна Корея и освен това навсякъде по света и особено най-вече в самите щати. Изключителен успех, такъв невероятен контакт с публиката, който може би и самия режисьор не си е представил в най-добрите си мечти. Това е някакъв феномен. Да, феномен е, и дали мнението на един или друг критик, на един човек, зрител, любител на киното или какъвто и да е, той би съвпаднал с тази еуфория или не, не е толкова от значение вече, тъй като филмът е това, което той представлява в своята реализация. На практика вече самия филм е до такава степен станал фактор в момента на международния, на глобалния пазар, че просто хората отиват, за да видят за какво става дума най-сетне в това нещо. И всякакви, претенции от една или от друга страна, вече те няма значение, тъй като наистина успехът на филма е феноменален. Какъв знак дава този филм, че примерно имена не толкова известни, като аз признавам си, за първи път чувам режисьора Бонг Джу Хо, може би той има и други творби, които заслужава внимание, но не толкова утвърдени на Запад, за тях да не стоят големи мейджор компании, да спечели една от най-големите награди в киноизкуството, Оскарите. Искам да се върна още мъничко назад в фестивал в Кан, тъй като на същия този режисьор е един филм, който беше показан отново в селекцията Акджа. Този филм беше причината фестивал в Кан и Netflix на практика да си опънат взаимоотношенията, да си развъдат отношенията, тъй като тогава имаше едно изключително настроение срещу филмите, които са продуцирани от Netflix, и тогава си спомням много добре,
по време на фестивала, когато се появяваше, имаше 2-3 филма, които бяха от стриминг платформи, и особено когато се появяваше Netflix, цялата публика свиреше. И на практика напрежението дойде от там, че френските разпространители, дистрибутори, бяха ужасно недоволни, че филмът няма, след като бъде показан в Кан, да има достъп до френските екрани. И се получи изключително конфузна ситуация, в която фестивалът трябваше да направи декларация, че това е само временно и така нататък. Като казвам това, искам да подчертая, че 2 години по-късно, т.е. миналата година обаче, фестивалът в Кан не се занимаваше повече с проблема, дали това е филм на Netflix или не. Той просто търсеше този автор. А пък този автор, той пък, заради това, което се беше случило преди това, той пък реши и показа в Кан един филм, както самия той обяви, абсолютно само за домашна аудитория. Той каза, това е филм за нашите си проблеми. Това е филм, който е направен за класовите противоречия между различни представители на бедните и на по-богатите, които са си в Корея. Хубаво обаче се получи така, че тези класови противоречия, това е всъщност представено в една изключително сатирична, изключително оригинална форма, в която има и напрежение, има и така ирония, сатира, изключително болезнена и много добре направена, тя пък се оказа, че е валидна на практика за цял свят. И всъщност се оказа, че този уж домашен проблем се оказа проблема на всяка една страна. На пипал е пулса на обществото във всяка една държава. Добре, да поговорим и за другите главни категории. Винаги привличат вниманието за главна мъжка и женска роля. Този път, като че ли нямаше изненади, Хоакин Феникс за ролята си във филма Жокера и Рене Зелуайгър за Джуди. Какво да ни кажете за тях? Добре познати имена. По отношение на Жокер, също искам да споделя лично впечатление, тъй като аз го гледах филма във Венеция. Миналата година това беше пирона на фестивала. Това беше наистина големия филм. И това беше филма, който фестивалът очакваше, че ще получи Златния лъв, за да може след това да отиде да се класира в Оскарите. Всъщност тук се получава едно състезание между фестивала в Кан и фестивала в Венеция, които наистина наблягат на търсенето и на избирането на такива заглавия, които в последствие ще им дадат възможност да се гордеят с това, че са избрали и са избутали напред в наградите такива значими филми. Да, актьора Жокера, това е една абсолютно безумна роля. На мене ми се случи тогава в кореспонденция наистина да още съвсем горещо от фестивала да напиша, че той буквално се самозабравя в това, което прави. Целият фестивал беше абсолютно побъркан от актьорското изпълнение. И всъщност това наистина пак предпостави, пак подготви това отношение, това свикване с това, че просто няма друга алтернатива. Той ще бъде и това е. Така и се случва за Рене Зелуайгър, според вас? Просто там има една хамелеонска способност на тази актриса, която е наистина феноменална. Това не е филм, който може да бъде класиран като авторско кино, което е било преди това по разни много важни места, но все пак нейният талант е изключителен, така че и там няма какво да се каже. Другото, което е за първи път, любимецът на публиката в цял свят, Брад Пит, за първи път с актьорски Оскар за поддържаща роля, и Лора Дърн също, тя е известно име, може би се позагубило през годините, но за първи път и тя за поддържаща роля взе своята златна статуетка. Ще започна с нея, с Лора, най-напред. Филмът «Брачна история» или «Брачни връзки» също беше в Венеция. Това е също така един голям успех на фестивала и тя още там направи впечатление, защото тази нейна адвокатка е ужасяваща. Тя е предадена с страхотен темперамент и с страхотна самоирония. Така че
там нещата се подготвиха за нея. Що се отнася до Брад Пит? Да, филма беше в Кан, Тарантино беше в Кан и двамата с Леонардо просто и Брад Пит, те се разхождаха така като едни принцове. Публиката ги обожаваше и някак си оттам също започна да се наслагва едно отношение, че той като че ли е малко по-добър в ролята. Това, разбира се, няма как да се докаже, но като че ли оттам тръгна смисъл във филма, в своята си роля, искам да кажа, от Леонардо, но оттам тръгна така някак си. Това са едни много тънки, много финни настройки на общественото мнение, на публиката, на критиката, на разпространители, на всякакви професионалисти в киното. И някак си тръгва леко и започва да се заформя и то дава някакво невидимо отражение по някакъв начин и чудото се случва. Или както казваш Ал Пачино на времето, след 8 номинации, когато го наградиха с Оскар, получаваш наградата, когато ти дойде реда. Така е, но има и допълнителен момент при Брад Пит, това, че той на тази церемония се появи сам. Това, че така направи, той вече беше получил наградата, но независимо от всичко, той така беше като един преобразен, изстрадал преобразен мъж, който вече отхвърлил всичките семейни проблеми и всички тези незгоди, които му се случиха и някак си като че ли сърцата на хората бяха с него. Е, нека най-сетне и той да бъде отличен. Но абсолютно заслужено, бих казал. Да погледнем и върху документалния филм, който спечели Оскар, Американска фабрика. Продуценти са не кой да е, а Барак Обама и неговата съпруга Мишел Обама. Да ни кажете нещо интересно, свързано с филма, защото не е всеки ден. Мисля, че за първи път бивша американска първа двойка е продуцент на филм. Да, това е абсолютно уникално. Доколкото, така тъй като филма не е гледан, но аз достатъчно добре се запознах с материали около този филм, доколкото така разбрах, техните имена, те не настояват на имената да бъдат изписани, а просто е тяхната фирма. Но независимо от всичко, това, че те подкрепят един такъв филм, това се знае. Документалният филм е заснет в щата Охайо от режисьор и режисьорка, които работят заедно, които са получили подкрепата на семейство Обама. Обаче интересното е, че те снимат една фабрика, чийто собственик е един китайски милиардер. И всъщност те успяват да спечелят неговото доверие и да направят филм такъв, какъвто те искат, за действителната ситуация на американските работници при един китайски собственик. И всъщност това, което се случи сега с наградата Оскар, точно за този документален филм, е получаването в крайна сметка от негова страна на една голяма благодарност към всички, които са работили по този филм. Тъй като в момента знаем ситуацията как е в Китай, той самият собственик и много богат човек е искал да присъства, но поради това, че има карантина, няма как да дойде, но той има едно 3-минутно обращение към тях, към целия екип, с което той им благодари за това, че този филм на него му е помогнал да разбере как трябва да третира американския работник. И той от тук нататък, признавайки се, че е гледал филма 3 пъти и много внимателно анализирал какво се казва и показва в него, затова той казва в момента, аз правя преосмислене на целия си начин на работа в щатите. Да завършим и както винаги тези церемонии се използват за ангажирани в политическа светлина речи. Хоакин Феникс го направи, Брад Пит също. Как тези известни имена използват сцената, защото по това време 200 и не знам колко страни са предавали церемонията. 225 страни, да. Така че те имат по всяко време, ако иска някой от тях да даде интервю в която и да е медия, винаги са добре дошли, но защо точно на тези награди, които са всъщност за шоу-бизнеса, не са за политика? Ами вижте, то е като в киното,
дори и академията в щатите, която наброява някъде около 6 000 души, ако не и повече. Дори един фестивал, какъвто е в Кан, големите събития, които са свързани с киното, те се превръщат като едни семейства. Така или иначе, хората се познават под една или друга форма, те се виждат на различни места, но тук, тъй като концентрацията е толкова голяма от страна на световните медии, тъй като концентрацията и интересът е толкова голям, разбира се, че всяка една дума, която се каже по време на тази церемония, тя ще откънти в цял свят. И когато някой иска да каже нещо важно, което да бъде забелязано сега, той го прави. Както направи и Хоакин Феникс. Тя, неговата реч, беше изключително искрена и тя имаше две части. Първата, която беше за неговото отношение към как човек, днешният човек, разрушава на практика природата и как си присвоява правото, дори да отнема правото на кравата, която дава млякото и след това да си го взима и да си го слага в кафето. А другата част беше свързана, тя е много лична, тъй като неговия по-малък брат, той го е загубил, когато е бил на 17 години, и това е изключителна болка, която той носи в себе си и затова той се обърна към публиката, напомняйки за брат си, но също така и благодари на всички, които са го изтърпявали, тъй като тази смърт е много тежка, с много голяма травма е била преживявана от него и до ден днешен. И затова той благодари и каза: аз много благодаря за това, че ми се даде втори шанс. Така е, винаги трябва да има втори шанс. Аз ви благодаря за този разговор. Ще ви очакваме и друг път в студиото на темите. Разбрах, че скоро ще участвате вече като наблюдател, като кинокритик на Берлинале. Там винаги се появяват едни от най-интересните европейски и световни ленти. Кинокритика Павлина Желева за отминалата церемония по 92-те награди Оскар. Така завършваме за днес. До чуване, довиждане, до утре.